Отново сериозен скок на заразени с COVID-19, рекорден ръст и на заразените медици. Ще издържи ли здравната ни система? Ще говорим след малко в посвета и у нас. И още в новините днес. След катастрофата край Лесово, при която загинаха трима души, обвинение за шофьора на украинския тир, 11 от пострадалите остават на лечение. Вадиха останалите хора. Даже до мен сложиха един от починалите. Това вече се го спомням доста ясно. Свлачище до Рилския манастир заради силните валежи. 15 тонна скала падна върху пътя рано сутринта. Автобусът се биеше по пътното и пред нас и път е затворен. Спираме автобуса, хората тръгнаха пеша нагоре. Ти си моята майка, нали? Да. Аз се сблъсках пред една стена, която беше незнание. Световен ден за психичното здраве. Защо сме на последно място в Европейския съюз в грижите за здравето на хората с психични проблеми? Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в събота, 10 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. С близо 100 повече в сравнение с вчера са новозаразените с COVID-19 за последното денонощие. Рекорден е броят на инфектираните медици. 44 са заразените у нас през последните 24 часа. Стряскащи данни и от Европа. Континентът премина границата от 100 000 новозаразени за денонощие, като първенецът е Чехия. За четвърти пореден ден положителните тестове там са на рекордни нива. Новите случаи са 612, а направените тестове 6048, което е малко над 10% положителни проби, също рекордна стойност. Така, активните случаи за пръв път от началото на пандемията надминаха 7000. 56 са новите положителни случая в Пловдив. Така, градът отново е в челната тройка на най-много заразени с вируса след София, където за деня са 186. Още по темата от Таня Матева. Добър вечер, Таня. Добър вечер. В Пловдив заразените с COVID-19 медици за изминалото денонощие са 4. Двама от тях са от частна болница, един е общо практикуващ лекар, а четвъртият е контактен на заразен. Общо хоспитализираните пациенти в областта са 109, като 4 от тях са на интензивно лечение. За съжаление, битката с болестта загуби 64-годишен мъж от Пловдив, който е бил с придружаващи заболявания. Още за ситуацията в Пловдив вижте в следващия репортаж. Въпреки случаите на заболели медици, при необходимост лечебните заведения в Пловдив имат готовност да приемат пациенти с COVID-19. Имаме 30 легла готови да поемат леки и среднотежки случаи, от които в момента са заети 5. Имаме и добро обезпечение с медицински персонал на този етап, но няма как да сме сигурни, че това може да продължи дълго време, защото някои от колегите работят вече повече от 3 месеца. И са на ръба на силите си. Статистиката е, че до около 20% от леглата, които са определени за болни от коронавирус, са заети. Тоест има ресурс, който да се използва, но ако продължат тези темпове на увеличаване на случаите, има риски за здравната система. В болница Света Каридат, където отделението по кардиология затвори врати, заради заразени с COVID-19 медици, отново върнаха строгите мерки при влизане в здравното заведение. На входа има преграда, която допускаме чрез нея само по един пациент. Мери се температура, задължително се дезинфекцира всичко по него и тогава се допуска до лечебното заведение. В тази болница заразените медици са 12. 7 от тях се лекуват в COVID-отделението. Всички са от кардиологично отделение, което сме затворили до понеделник. Дезинфекцирали сме, подготвили сме графици, до понеделник стартираме работа. В момента в COVID-отделенията в Пловдивска област има 87 свободни легла.
След инцидента с три жертви на пътя за граничния пункт Телесово, прокуратурата в Ямбол повдигна обвинение на украинския шофьор за причиняване на смърт по непредпазливост. Той е задържан за 72 часа. Състоянието на двете пострадали жени, които вчера бяха транспортирани в Пирогов, остава тежко. Други 9 души са настанени в болницата в Ямбол. Десислава Петкова с още информация. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Двете най-тежко пострадали жени, които вчера бяха транспортирани в Пирогов с военен самолет, са в стабилно състояние. 9 души от ранените са настанени тук в Ямболската болница. Те също са в стабилно състояние. Няма опасност за живота им. 2 жени са в реанимация. Ще се наложи да претърпят операция. А днес на шофьорът на украинския тир, в който се блъсна микробуса, бе задържан за 72 часа. Това, което стана ясно, е, че прокуратурата ще поиска постоянният му арест, но това ще стане ясно във вторник, когато ще се гледа делото. Това се налага, защото категорично е доказана вината му. Той е бил спрял на пътното платно, където по закон няма право да спира. Да, била част от колона, която е чакала да премина границите, но колоната е била много преди да стане катастрофата. Нямала е и сигнализация и е употребила алкохол. Не оказва съдействие на разследващите. Стана ясно днес. Категорично прокуратурата е установила, че шофьорът на микробуса се е опитал да избегне удара. Той има 30 метра спирачен път. За това свидетелстват и потърпевши и пътуващи в микробуса. Разследването трябва да приключи в срок до 2 месеца. Изчакват се редица експертизи в момента. Предстои и разпит на свидетелите, които са в болница, но това ще стане след като те бъдат изписани. Повече за инцидента и какво разказа една от потърпевшите и ранени пътнички в микробуса сега. Румена тръгва на злополучната екскурзия до Одрин заедно с майка си. В Сливен те се качват на микробуса в 4:30 сутринта. Пътували спокойно до катастрофата, от която заради шока не помни нищо. Просто нищо не помня, даже как съм излязла от автобуса, нито нищо. Те ми казаха, нали, че са ми извадили, че са счупили стъклото и може би от това стъкло така ми е нарязано ухото. И шихаме. Това е като цяло, на мен друго ми няма. По тялото си имам други наранявания, но вадиха останалите хора. Даже до мен сложиха един от починалите. Това вече се го спомням доста ясно. Според момичето, никой от пътниците не е бил с предпазен колан, а шофьорът на микробуса карал с нормална скорост. Караше се според мен нормално, но просто пътя беше доста хлъзгав и нямаше как да реагира по-добре от това. 9 от пострадалите при происшествието остават на лечение в болницата в Ямбол. След вчерашния транспорт на двете жени, които бяха в тежко състояние, останаха 9 пациента. Те всички са прекарали спокойно нощта, включително и двете пациентки в реанимация, които бяха в тежко, но стабилно състояние. Правени са кръвопреливания. Състоянието им е стабилно. До момента разследването е установило, че украинският тир, управляван от 51-годишен молдовски гражданин, има вина за тежката катастрофа. Спрял вечерта около 23 часа на около 3 км от граничния пункт в края на образувалата се колона от автомобили. Шофьорът към настоящия момент не оказва съдействие на разследването, но неговата версия е, че е спрял като последен автомобил в колона от тирови, изчакващи преминаването през граничния контролен пропускателен пункт. Но ако се е случило, това е станало в много часове преди пътно-транспортното происшествие. Една от версиите е, че шофьорът е заспал в кабината и затова не е тръгнал с колоната. Има установено незначително количество алкохол, което не е съставомерно, от приблизително 0,4 промила в кръвта, но това количество е изчислено към сутрешните часове на вчерашния ден. Евентуално при назначение на химическа експертиза ще се търси колко е била концентрацията на алкохол в кръвта към момента, в който товарният автомобил е паркирал на това място. Ако вината на шофьора на тира за катастрофата бъде доказана, го заплашва затвор от 5 до 20 години. Ново свлачище в района на Рилския манастир. Причината са силните валежи. 15 тонна скала падна върху пътя рано тази сутрин. За щастие, по това време в участъка не са минавали коли и пострадали няма. Кога беше възстановено движението към Светата обител? Отговор от Антония Сокалинска.
Огромната скала пада на пътя точно в този участък, на около 2 км преди самия Рилски манастир. Сигналът е подаден малко преди 8 часа тази сутрин, а към обяд пътят беше напълно разчистен, движението освободено и в двете посоки. Само на километър по-надолу пък се намира най-проблемният участък от пътя за Рилския манастир. Там при всеки проливен дъжд се свличаха тонове кал и скални късове. През месец юни започна укрепване на пътя и към момента там се работи доста интензивно. Движението е затруднено и се извършва само в едната лента. Подробностите вижте в репортажа. Огромната скала се очупва и пада върху пътя за Рилския манастир от 25 метра височина. Навсякъде се разпиляват скални късове, камъни и земна маса. Първи пред свлачището се озовали работници от град Рила, които пътували с автобус към Светата обител. Автобусът се движеше по платното и пред нас пътя затворен. Спираме автобуса, хората тръгнаха пеша нагоре. Там не си имаше доста. Не може да мине нито кола, нито автобус. За около 15 минути работниците успели да разчистят по-дребните камъни и да освободят едното платно. Събрахме се 4-5 мъже, които колите идваха, преместихме камъните и автобуса мина. На място пристигат полицаи и тежка техника. След няколко часа движението е напълно възстановено. До края на следващия месец пък се очаква да приключи и укрепването на голямото срутище преди Рилския манастир. 6,5 милиона лева ще струва укрепването на свлачищните процеси в района на Рилския манастир. Парите са осигурени от държавния бюджет. Това свлачище се активира преди 2 години и сериозно затрудняваше преминаването на стотиците туристи и поклонници, тръгнали към Рилския манастир. Сега тук се изгражда 150 метрова подпорна стена, която е почти готова. Тя трябва да спре свличането на земна маса и скали на пътя. Всеки пети българин има или е имал някакво психично разстройство, показват данни на Световната здравна организация. На Световния ден за психичното здраве обръщаме поглед към грижата, която е редно да получи тази уязвима група от населението. Майя Димитрова в студиото с някои стряскащи числа, които може би обясняват защо България е на последно място в Европейски съюз в грижите за здравето на хората с психични проблеми. Здравей, Майя! Здравейте! Психиатричната грижа е важна, но колко качествена може да бъде при положение, че за нуждата от реформа се говори от десетилетия, но на практика проблемите само се задълбочават. Един от резултатите е, че все по-малко хора искат да стават психиатри. Данните показват, че на 15 000 души у нас се пада един психиатър. Едва ли има психиатрично лечебно заведение, което да покрива изцяло изискванията по отношение на персонала. Има области, в които няма нито един детски психиатър. За цялата страна те са 22, като близо половината са концентрирани в столицата. Промяната в начина, по който се осъществява грижата за хора с психични проблеми, е наложителна. Потърпевши са и пациентите, и работещите в системата. Новият проект на стратегия за психичното здраве обещава тази промяна. Но освен да бъде приета стратегията, трябва да бъде и приложена, нещо, което не се случи с предишните стратегии, и затова днес системата е в колапс. Защо има нужда от промяна, да видим в репортажа. Ти си моята майка, нали? Да. Диагнозата е деменция. Лутане в спомените. Непрекъснато се въртим на едно такова влакче на ужасите. А, надежда, о, разочарование, о, това може, о, това не може. И също толкова страшно. Усещането, че са оставени да се справят сами. Аз се сблъсках пред една стена, която беше незнание. Като че ли с поставянето на диагнозата биват отписвани хората. Един вид, о, няма лечение, нещата ще вървят надолу. И няма как да ви помогнем. Довиждане! Близките на хора с тежки психични разстройства бързо разбират колко фрагментирана и неефективна е системата за грижи в общността. Най-често те просто няма към кого да се обърнат за помощ и научкват какво да правят. Понякога се отказват. Психиатричните болници се превръщат в дом за хора, които просто няма къде да отидат. Психиатричната грижа у нас е на ръба на разпада. В това от години са единодушни и лекари, и пациенти. Представете си, че вие се изправяте срещу една система, в която хората са изконсумирани и вие нямате условия да ги замените. Тя е в едно апокалиптично състояние, в което аз не бих пожелал на най-големия си враг да му се наложи да се лекува или да му се наложи да работи. Хората нямат достатъчно усещане, че трудът им е ценен. От много години има
като дупка между медицинската част и социалната част. Айде да видим разходка малко навън сега. Опа! Още малко и сме готови. Тази система е много сложна за навигиране. Често не е по силите нито на човека с деменция, нито на неговите близки. Липсата на адекватно финансиране е в основата на това разпокъсано здравеопазване, което получават хората с психични проблеми. Затова и досега не е изпълнявана в цялост нито една от стратегиите. Не е отговорност прямо националните здравни интереси. Като лекар и като професионалист не съм готов да ги оправдая. Вероятността и тази стратегия да бъде приета, след което просто да не се отпуснат необходимите средства за изпълнението й, е реална. И тогава ще си останем с един аналитичен доклад, който за пореден път ще казва това трябва да се промени. Наред ли е всичко? Почти. Почти? Днес е Европейският ден на донорството. По този повод в 7 български града бяха осветени емблематични сгради, които да напомнят за необходимостта от донорство. В София, виждате, това е сградата на Националния дворец на културата. От началото на годината в България са реализирани 4 донорски ситуации, а 1145 човека чакат за трансплантация. Кредитната агенция Moody's повиши дългосрочния рейтинг на България в чуждестранна и местна валута на BAA1 със стабилна перспектива, съобщи финансовото министерство. Във Фейсбук премиерът Бойко Борисов коментира, че една от основните причини за повишения рейтинг е напредъкът на България по присъединяването към еврозоната и успешно проведените реформи. И добавя, че стабилната перспектива на Moody's разчита, че и следващото правителство ще запази благоразумната фискална политика с балансиран бюджет на държавното управление. За последните 2 месеца това е втората авторитетна международна агенция, която повишава кредитния рейтинг на България. Това според премиер е поредното международно признание за фискалната политика на България, което задължава да не се допуска отклоняване от курса. По-късно на път за Кръстова гора Борисов каза, че именно повишеният кредитен рейтинг е отговорът на управляващите на критиките на опозицията. Тази стабилна перспектива означава, че показателите за фискалната мощ ще останат устойчиви на неблагоприятния сценарий над средното за останалите държави в тази кредитна категория. България пак е по-добра. С кво да угодиме, не знам аз на тези хора. Нашите опоненти. Какво да се направи? А представи си това да го пишеше за нашите приятели в Румъния, а да пишеше през това време България не е приета в Банковия съюз, не е приятел в чакалната на еврозоната, не е сред европейските бели държави. Ама е. Паляме процес. Заедно с министър Кирил Ананиев и заместник министър Николай Нанков, Бойко Борисов посети манастира Света Троица в Кръстова гора, чието ново крило се строи с отпуснатите от кабинета 300 000 лева. Провери и строежа на пътя между селата Белица и Загражден, за който местните жители чакат от десетилетия. А днес е 94-та вечер на протести в София. Татяна Йорданова следи случващото се в центъра на столицата. Здравей! Здравейте! Спокойно и без провокации за момента протича 94-та вечер на протести. Сега оператора Борис Сотир може да ви покаже и атмосферата. На традиционното си място пред президентството започна протеста и преди буквално половин час беше изградена сцената. И буквално сега започнаха и речите на организаторите от отровното трио, които призовават за оставка на правителството, на главния прокурор, за съдебна реформа, електронно и машинно гласуване. А иначе тук остават и палатките, лагери на майките от системата Ми убива. Както може да видите, сцената и бузи с озвучителната техника са блокирали булевард Цар Освободител. Булевард Дондуков обаче остава отворен за движение. Дали тази вечер протестът ще премине в шествие, предстои да видим. Актуална информация може да следите на сайта ни bntnews.bg. Благодаря ти, Татяна Йорданова, за поредната шумна протестна вечер в центъра на София.
Шествие против хомофобията и омразата се проведе тази вечер в Пловдив. Причината – тормозът над тинейджери с различна сексуална ориентация в центъра на града от 27 септември. Нападателите тогава бяха техни връстници. Протестиращите бяха заобиколени от други младежи, които бяха против такава проява. До сблъсъци не се стигна, а полицията успя да разпръсне на няколко пъти събралите се, за да осуетят събитието. Униформените провериха личните им карти и следяха да няма провокации и от двете страни. Голямата международна тема, Армения и Азербайджан, договориха примирие в Нагорния Карабах на маратонски преговори в Москва, които завършиха тази нощ. Примирието влезе в сила в 12 часа местно време. Двете страни вече се обвиняват взаимно за нарушения, а реакциите от двете страни на границата показват дълбокото взаимно недоверие между жителите на Армения и Азербайджан. Две седмици след избухването на боевете, външните министри на Армения и Азербайджан Зухраб Нацаканян и Джейхун Байрамов договориха прекратяване на огъня в Нагорния Карабах. Те преговаряха над 10 часа в Москва с посредничеството на руския си колега Сергей Лавров. Обявява се прекратяване на огъня от 12 часа на 10 октомври с хуманитарни цели за размяна на военнопленниците и други задържани лица и телата на загиналите с посредничеството и съгласно критериите на Международния комитет на Червения кръст. Часове преди началото на примирието от Ереван и Баку съобщаваха за боеве с участието на азербайджански безпилотни самолети и арменска артилерия. В главния град на Нагорни Карабах, Степанакерт, се чуха ракетни удари. Арменците, които населяват града, не вярват, че прекратяването на огъня ще издържи. Не може да им се вярва, защото се бият главно турски военни, не Алиев. Азерите не могат да превземат сами Нагорни Карабах. Скептични са и хората в азербайджанския град Тертер, който беше обстрелван. Някои се евакуираха и сега се връщат, за да видят разрушените си домове. Не искаме примирие, искаме само нашата земя. Бог да даде сили на нашата армия. Предстоят мирни преговори с посредничеството на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Жертви на сраженията са над 450 души. Това е най-сериозната криза след войната, с която Нагорни Карабах се отцепва от Азербайджан. Отново по темата COVID-19, българският еврокомисар Мария Габриел е позитивна, съобщи самата тя в Твитър. Мария Габриел беше в самоизолация след откриването на положителен случай в нейния екип. Каква е картината по света? Испания продължава да е най-засегнатата от коронавируса страна в Европа. След нея са Франция и Великобритания. И в трите страни влязоха или предстоят да влязат нови ограничителни мерки. Чехия, Португалия и Нидерландия съобщиха за рекордни нива на новозразени за един ден. От днес в сила са някои забрани в Полша и Германия. Европа вече премина границата от 100 000 новозаразени за ден. От Световната здравна организация отправиха призив. Тъжно е, че в много страни в Европа има бързо покачване на случаите. Правителствата трябва да действат решително в опит да спрат предаването на вируса. И е много, много трудно, когато заразата стигне определено ниво, да не се въведат ограничения. От днес маските на обществени места в Полша са задължителни с изключение на паркове и плажове. Полицията може да глобява нарушителите със 110 евро. За хората над 60 години са определени 2 часа сутрин за пазаруване. В Чехия отчетоха рекордни нива на зараза за четвърти пореден ден. Страната показва най-бързо разпространение на инфекцията в Европа на 100 000 души, дори по-бързо от Испания. Положението е следното. Или ще спазваме мерките, или ще предприемем още ограничителни стъпки и не изключваме пълна карантина. Властите в Берлин затвориха барове и ресторанти от 23 часа до 6 сутринта заради тревожното нарастване на новозаразените. Забранено е да се продава алкохол между 22 и 6 часа и това важи и за всички магазини. Събиранията на хора навън през нощта се ограничава до 5 души, през деня е до 50. Ограниченията са по-сериозни за събиранията на закрито. Разрешено е до 10 души вместо досегашните 25. В Северна Корея пренебрегнаха пандемията и проведоха мащабен военен парад в столицата Пхеньян. Участниците не носеха маски. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун заяви, че до този момент нито един човек в страната му не се е разболял от коронавирусната инфекция. Той пожела здраве на всички по света, които страдат от COVID-19. Според анализатори, на събитието е била показана нова огромна междуконтинентална балистична ракета. Парадът е част от тържествата по случай 75-та годишнина от основаването на управляващата корейска работническа партия.
В Съединените щати Доналд Тръмп е готов на дебат на открито с Джо Байден. Комисията по дебатите окончателно отмени насрочения за 15 октомври сблъсък между президента и кандидата на демократите заради разногласия за формата му. Следващия дебат е планиран на 22 октомври. В телевизионно интервю след изписването му от болница Тръмп обяви, че вече не пие лекарства и е готов да дари кръвна плазма на болни от COVID-19. У нас служители на бургаска фирма се оплакват от твърде строги правила на работа. Освен, че има опасност да бъдат глобени петорно заради закъснения, трябвало да пишат и молби, ако често им се налага да ходят до туалетната. Казусът предизвика проверка от инспекцията по труда. На входа на тази бургаска фирма за дограма има поставен правилник. Една от точките му гласи, че ако на някого от служителите му се налага да използва туалетна често в работно време, трябва да напише подробна молба с причините. Влизаме заедно с инспекцията по труда, които да констатират има ли нарушение на условията на работа. Това е нещо абсолютно хвърчащо. Сега, кой го е измислил и по какъв повод, те първо ще разберем. Другото важно нещо е, че при разговорите с работниците в предприятието, нито един от тях не споделя да има някакви проблеми и някакви ограничения за ползване на туалетните. Единственият началник на фирмата, когато откриваме на място, е този по производството. За пръв път чувал за правилника, разлепен на входа. Мищото никой не ги изпълнява. Дори да има нещо такова, никой не го изпълнява. Добре. Сега мога ли аз да искам да отида до туалетта, да не отида до туалетта. Успяхме да се свържем и с управителя на фирмата, въвел строгите мерки. Обяснението е, че те са само за да респектират. Нашата фирма, производството, са автоматизирани центрове по точна линия. И много често колегите, които не са си на работното място, изтъкват като причина, че отиват до туалетна. В същото време или пушат цигари, или пият кафе. От управата на фирмата са категорични, че досега не са глобявали и няма да глобяват за ходене до туалетната. Ще поскъпнат ли старите автомобили заради пандемията от COVID-19? Анализатори отчитат растеж на цените, особено на пазарите в Съединените щати. На този фон от Асоциацията на автомобилните производители в Европа отчитат спад на регистрациите на нови автомобили на Стария континент спрямо от 2019. У нас за първите 8 месеца продажбите на нови автомобили са се свили с близо 37%. Проучване на пазара в Съединените щати показва, че вследствие на пандемията от COVID-19, тригодишните употребявани автомобили са поскъпнали с повече от 3% за последните 6 месеца. Финансовата несигурност и затрудненията на автомобилната промишленост дават отражение и на пазара в Европа. Второ потреба автомобили все по-трудно се намират. Знаете, че ние сме вносители от Западна Европа. Там също, имайки предвид кризата, хората все по-малко и по-малко прибягват за купуване на нови автомобили и тенденцията е за повишаване на цените. Данни на Асоциацията на автомобилните производители в Европа показват, че от януари до август е отчетен спад от почти 40% на регистрираните нови автомобили у нас в сравнение с 2019. При употребяваните търговците отчитат раздвижване едва през последния месец и половина. Не липсва интерес и към електрическите автомобили, макар на този етап в България подобна покупка да изглежда по-скоро бутикова. Не такава обаче е картината в други европейски страни, като Норвегия, например. Новите регистрации на коли, 80% са електрически, това включва и плъгин хибриди. Холандия много силно върви. COVID-пандемията и тук се отразява, тъй като Китай е най-големият производител, а много европейски автопроизводители правят колите си именно там, съвместно с местни компании. От бранша коментират, че едва от август вече се усеща раздвижване на пазара. Частни клиенти има вече достатъчно, така усеща се много по-голям интерес. И на фирмено ниво са сравнително малки все още заявките и покупките. Последните модели на пазара поддържат около 300 км стабилен пробег, а едно пълно зареждане средно излиза около 20 лева. Но макар придвижването на ток да е по-економично, първоначалната инвестиция остава висока. Според експерти, навлизането на колите на ток ще се случва поетапно. В следващите 3 години ще се свърши изключително много работа по отношение на зарядна инфраструктура, развитие, разгръщане и производство на електромобили. Затова бих казал, че усещането ще е по-осезаемо около 2023 година. Все още обаче България се нарежда на едно от последните места по продажба на електромобили в Европа.
Красотата на древното японско изкуство икебана представиха днес в градската библиотека от Сдружение Кагецо, последовател на една от най-старите и известни школи за икебана в Япония. Събитието е в рамките на дните на японската култура у нас. Ирина Цонева разказва. Хармония и щастие. Това е основата на философията на изкуството икебана, предавано през вековете от поколение на поколение. Нов живот на цветята и растенията, това реално означава икебана. С идеята да бъде постигната една изцяло нова реалност, а природата да бъде издигната на ново, много по-високо ниво. Изчистени линии на базата на асиметрията с три основни елемента. Най-високият шин или небе, носител на положителната енергия. Средният по височина сое или човек, внасящ равновесието във всяка икебана. И най-низкият хикае, т.е. земя, символ на отрицателната енергия. Изключително важно за крайния резултат е настроението, емоцията на този, който създава и твори композицията. Българското сдружение Кагецо следва с точност традициите на известната японска школа Сугецо, чийто основател е наричан Пикасо в икебаната. Тук детайлът е от огромно значение. Всеки един от трите основни елемента е с точно 3/4 по-къс от следващия, за да се постигне съвършенната форма на равностранен триъгълник. Състояние, в което човек притихва, остава сам със себе си, стига до различни прозрения и обръща внимание на дребни на вид, но важни неща, които до момента не е забелязвал. Става по-толерантен и приема различното. Не само в природата, но и сред хората. С това настроение днес Мария ни предаде и първи урок за съвършенството на икебана. На 78 години почина операторът Толстой Балкански. Телевизионната му кариера започва през 1969 година. В тогавашното филмопроизводство на българската телевизия работи за редица документални филми и почти всички емблематични предавания на БНТ, които са и ще останат част от златния фонд на телевизията. Поклонението ще е на 13 октомври, вторник от 13 часа на централните софийски гробища. Тази вечер стартира новата ни рубрика БГ Вдъхновители. Галя Крайчовска и Весела Смилец ще ви срещат с героите на новото време. Българите, които ни вдъхновяват и откриват нови пътеки. Първият гост на рубриката е Теди Москов, който отпразнува 60-годишния си рожден ден само преди дни. Споделяме важното и на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Още новини в реално време може да намерите и във Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане.